Пусна вече. Добре. Работи. Само да я насоча към... Ай си го тичат. Обаче само тебе фащат. Мартине. Така. Мали, аз... Плащаш ли ги двама? Той е момент да не забравиш да запечаташ. Снима ли бе? Много пенливо. Нека. То нали е на камера? Айде на здраве, живи, здрави. И здрави. Вече до година с бебе. Дай може. Много берекет. Горчиво! Горчиво! Браво! Чата. Трябва ли си? Цапа по лоб. Ще няма, бе, ти се наша работа. Какво ни държимето? Това ми е двигателно масло и грец, другото се лекува, не е проблем. Друго се оправя. Ей сега горе, дясно има едно копче, най-горе дясно. Другата копче. Другото дясно. Чакай, ти спираш.